Този шарен Пловдив е книга, която събира историческата памет на едни от най-колоритните български градове. Авторът ни пренася в периода от първото земеделско промишлено изложение до Балканската война, представяйки ни калейдоскоп от герои и събития, които са оформили уникалния дух на града. Георги Райчевски разказва за буйния економически и културен подем на Пловдив, като ни среща с разнообразни личности от тютюневи магнати до шансонетки от интелектуалци до кочияши. Той описва как всеки от тях е допринесъл за оформяне на облика на Пловдив, като го превръща в прогресивен и мултикултурен център. Книгата Този шарен Пловдив е емоционално пътешествие, което ни позволява да усетим атмосферата на един от минал, но важен период от историята на България. Чрез богатия си език и живописни описания, тя ни кара да се потопим в шарения свят на Пловдив и да разберем защо този град е оставил трайен отпечатък в сърцата на хората.